Откъде сте? Япан Кръстев. А тук в обзор ли живеете? Не. А какво правите тук? За изборите майка ми и баща ми ще гласуват. Така ли? Да. А те сега къде са? Вътре. Гласуват. Гласуват. А по принцип в Катран Кръстев ли живеете? Да. Кога дойдохте? Кога дойдохте? 2013 година. Кога дойдохте? Днеска сутринта ли пристигнахте тук? Да. Браво. И къде спите? Къде преспахте? Къде спахте? Това е Япан Кръстев, там живеем. Добре. Айде, чао, чао. Може да е закотена.